Ключови моменти. Сега, уважаеми зрители, сменяме рязко темата. Няма как. От тази здравна тема отиваме към полезна информация за всички нас, шофьорите. Шофьорите да плащат, ако причинят катастрофа при превишаване на ограничението на скоростта с повече от 50 км в час в населено място или ако нарушението е станало при преминаване на червен светофар или пък пешеходна пътека. Това е едно от предложенията. Прощавайте, не предупреждения, а предложения на Асоциацията на българските застрахователи по отношение на застраховка гражданска отговорност, които предстои да бъдат гласувани в парламента. Как ще се отрази това на шофьорите и колко ефективна е мярката? С мнението на експертите включваме сега Биляна Борисова. Биляна, здравей! Здравей, Лора! С новите промени, ако бъдат гласувани, ще се разширят случаите, при които застрахователят ще може да поиска от виновния шофьор изплатената сума за щетите по застраховката гражданска отговорност. До сега такива възможности се предвиждаха, ако шофьорът е бил под въздействие на наркотици и алкохол. Към Драгомир Лалов, автоинструктор от Монтана с голям опит. Защо според вас се налагат тези промени в застраховането? Защо застрахователите искат и това, да могат да си искат от виновните шофьори парите? Добро утро на вас, на зрителите на Нова телевизия. Запознах се съвсем накратко с тези промени, които искат, които се инициират да влязат в като промяна. Смятам, че това е идея във връзка с пътната безопасност. Винаги ограничаването на скоростта и спазването на режима, скоростния режим, особено в градски условия, би било донесло до понижаване пътно-транспортната аварийност, което и ние, и вие, и зрителите всички го целят. Но по-скоро в частта, която касае по отношение на пешеходните пътеки и минаването на червено, нещата би трябвало да се прецизират достатъчно добре, тъй като трафика е интензивен, има вече значение, което би могло да бъде двояко и малко по-така да се размисли по двустранен начин, да се прецизират нещата по отношение на това. По отношение на движението с висока скорост в градски условия и щетите, които да се покриват от водачите, според мен е пак и малко достатъчно трудно. По отношение на това, че самото доказване на скоростта, която се е движил водача, би било до известна степен също от автотехническата експертиза би било се доказало, което на момента не смятам, че ще бъде удачно. Дава ли едно успокоение това и сега на шофьорите? Имам застраховка гражданска отговорност. Ако стане нещо, застраховката ще плати и така шофьорите да са по-малко внимателни на пътя. Не смятам, че е така. Отговорните и съзнателни водачи спазват закона, спазват изискванията, които са по закона за движение по пътищата, но по-скоро целта трябва да се наблегне върху системните нарушители. Ако те се извадят и те се фокусират работата върху тях, това би довело в положителен ефект и системата, която вие говорихме с предварителния разговор, системата Бонус Маус, която да генерират тези приходи, а не обратното, и да дисциплинира по този начин шофьорите. Няма ли тези промени отново да са на ръба на закона и лесно да се оспорват в съда от виновните шофьори? Да, това, което казах и преди малко, ще бъде много тежко и много прецизно, и би било дало вратичка допълнително за двусмислие при възникналите пътно-транспортни происшествия. Казахте ми преди минути, излизам сутрин на пътя като на война. Да, виждате, трафик е натоварен. Лицата, които са, ние трябва да дадем добрия пример. Ние учебните автомобили и младите водачи се стараеме при обучението това да бъдем добрия пример. Но той според мен трябва да идва от семейство, той трябва да идва от родителите, които да покажат на децата. Приветствам дори и решенията, които са за въвеждането на U17, нали, 17 годишните да получават книжка по-раничко, през този период да карат с придружител, нали, за да може да се дисциплинират, да създадат себе си и утвърдат знанията и уменията, които са по време на изпита придобити, по време на обучението. Ако се въведат новите промени, това ще дисциплинира ли шофьорите според вас? Въпросът е двустранен. Не мога да отговоря едностранно. По-скоро да, би било довело до такъв ефект.
Добре, много ви благодаря. И аз предстои да видим дали ще има решение, дали въобще ще влезе в... ще има гласуван закон за всички шофьори, които се движат по пътищата на България. На ход са депутатите, да видим каква ще свършат преди ваканцията или всичко това предстои да разискват след великденските дни.